Село Пирин се намира в планински район на границата между Среден и Южен Пирин. Разположено е в живописна местност по поречието на река Пиринска Бистрица. В селото, в което живеят по-малко от 100 души, се намира близо до гръцката граница на 55 км от Сандански и само на 36 км от Кулата. Село Пирин. Тук, в най-мистичната част на планината, могат да се видят автентични къщи, църква, строена 1885 година, високи дървени плевни, накацали по склоновете на Пирин. Тук ще чуете звънците на кози, тръгнали сутрин на паша, странен местен диалект, песни и разкази за змей и неговата невяста. Ще усетите и силния аромат на билки. На входа на селото ни посреща народната певица Любимка Бисерова, която зад гърба си има звездна кариера не само у нас. Със своите сестри Неда и Митра прославят българския фолклор из целия свят като трио сестри Бисерови. В реставрираната от нея селска фурна в родното село Пирин, където целогодишно посреща гости от България и света, отсядаме и ние. Село Пирин е реално село, високо в планината, на 650 метра надморска и е запазено от векове, както го виждате в момента. Защо го казвам? Защото хората са живяли и се занимавали с скотовътство, въгларство, леярство. И като са почнали още от много векове назад, и до днес продължават да отглеждат овце, кози. В средата на 20 век село Пирин е наброявало над 2500 жители. Всяка къща била обитавана от семейство с по 5-6 деца, а тесните класни стаи на училището едва побирали учениците. А днес селото се е превърнало в огромна снимачна площадка. Тук са заснети 5 български игрални филма, като Писмо от Америка и Жалейки. А в актьорския състав на продукциите с готовност се включили и местните баби. Идвали са и телевизионни екипи. Сред тях и екип на Южнокорейската национална телевизия. Азиатците били възхитени от специфичното двугласно пеене и заснели документален филм за него. Двогласното пеене е уникално, тъй като нашите песни са типични за планината и това пеене, което е с много секунди вътре и Филип Кутев през 78 година, когато ни чу за първи път, беше много-много радостен да каже кой ги намери тия галабици, защото ние се явихме в София директно. И той каза, че това е уникално да отидем там и така ни приеха и в Филип Кутев, тъй като бяхме уникални гласове за района, за България. Фолклор изисква и автентично облекло. Да, село Пирин е уникално със своите произведение. Аз мога да го кажа, че това е едно произведение на изкуството. Жените толкова много са сътворявали красоти, че чак не можеш да повярваш как са го правили. Ще ви покажа един от костюмите, който е много, много специфичен от село Пирин. И напоследък почти всички състави в Пиринския край обличат пиринския костюм на сцената.
Време да похапнем нещо вкусно. Нашите домакини от село Пирин са ни подготвили местна традиционна гозба. Каква е тя? Това се казва голомяник и едно време майка, баба го правеха по време на зимния период. И той е много актуален за този период, а пък и ние го правим често пъти за нашите гости, тъй като той се прави с сода, яйца, тиква, олио и царевичното брашно. Предполага се, че село Пирин съществува от 1150 година. От тогава датират първите исторически данни за него. Една след друга се нижат легендите за смеовете, за необикновената им сила, за битките и за последната девойка, любена от гинчовия змей. Интересна е съдбата на църквата Свети Николай. Тя е построена през 1885 година без съгласието на турската власт. Когато се разбира за нейното съществуване, е изпратен аскер да я събори и да накаже непокорното село Пирин. Но заради красивата фасада с източни мотиви, храмът и селото са пощадени. Тези размирни времена тук се е подвизал и Пейо Яворов, който бил сподвижник на Яне Сандански. Поетът се укрива от османците в близка пещера, където пише стихосбирката си «Хайдушки копнения». Къщи от дърво, камък и кал, кълдаремени улички, широки около метър, по които трудно могат да се разминат и двама човека, всичко това връща посетителите на село Пирин към автентичното минало. Благодарение обаче на няколко ентусиасти, селото все още е живо. От тук минават няколко туристически маршрута към хижа Пирин, връх Ореляк, връх Безбог и Кашинския водопад. Ние обаче потегляме към ловище Куклински чешми. Едно от добре организираните ловни полета в Пирин планина е ловище Кукленска чешма. Грижите за природата и животните тук са ежедневие. То е разположено в землището на село Пирин на 55 км от град Сандански. До него се стига по асфалтов път. Тук могат да се ловуват диви свине, срандаци, вълци и лисици. Ловище Кукленска чешма се намира само на 8 км от село Пирин. То е сравнително младо ловно стопанство и разполага с 10 чакала, като при всяко от тях има хранилка за животни. За гостите на стопанството е изграден ловен дом, разположен на 1050 метра над морска височина. Той разполага с 5 двойни стаи и кухненски комплекс, където се предлагат дивечови ястия. През следващата година тук за любителите на влакното и кукичката ще се подготвят рибарници с балканска пастърва. Ще се организират и разходки с коне. В
Хърсово, Левоново, Зорница и Пирин може да се докоснем до натуралния бит на дедите ни. Защото това са селища, които едва сега ни откриват красотата и историята си, но все още никой не е проникнал в тях до край.